will, like the real, like the touch of the bill. Like the pit, time before, time for. This must be so much of it for. Whatever I had on my mind, never could open. The night, never get over Кокошките спряха да носят. Извиня, имам един такъв въпрос към тебе. Вие, що си така гримирани? Не, че ние сме... Нали, точно аз не знам дали тя го знам това въпрос, ама така ли си изглеждате по принцип? Добър си... вечер. Добър вечер. Малко си страшничък. От кога сте така страшни заедно? От януари месец тази година сме страшни. Обичаме да се цапаме. А той като каже добър вечер и другия път говори утре, така е? Не си взел хапчето. Знам, че имате едно видео вече. Да, да. Второ да очакваме или... Второ, надявам се, след около един-два месеца. Ако не ви стрепа певеца, ако си жив, има да снимате и второ видео. И нещо за албум да ни кажете с тези думи? Албум записваме в момента последните три парчета, които направихме и се надяваме до края на годината да се случи това нещо. Добре, значи аз ще ви покана да питате по едно питие, накрая ще затворим преданието с вас, ама ако тръгнат да бягат момичетата ти, нали ще се погрижи да си останат. Ама, е, така и гледай, те ще те няма мръднат. Те няма мръднат. Много яко. Пиете ли като изглежда така? Пиеме по-малко. Аз няма нужда да го питам него нищо, нали? Той, да. Той само ще стои и ще гледа така. Видяхме някаква зверска подигравка в нета с румънците от Хърц. Нещо против имате ли конкретно тая банда? Затова вече да каже той, защото той е виновен главно за тази песен. Ами ако може. Харесвам ги. Много благодаря. Това беше изчерпателен отговор на въпроса. Аз ви предлагам да седнете да пинете, защото не е лесно.
Вие бяхте с мен, Денис и моите приятели. Хайде до скоро, че това... Зачините много ме натъжи. Лека нощ, група Crash Back. Ще ви смачкат главите, еса. Make my thing upon the counter. Is your way again? That's right, I said. Did you want it?